Според тези, които са видели ножа в ръцете на един от двамата бегълци, това е бил самоделен нож, а не такъв фабричен нож. Същинският проблем е с огнестрелното оръжие. Ние в началото се колебаехме дали става дума за реално оръжие, дали не става дума за оръжие с халосни патрони, но в края на краищата се намери кратерчето на асфалта в двора на Главна дирекция изпълнение на наказанието, където е ударил куршумът. Тоест, явно оръжието е съвсем реално и е било заредено с бойни патрони. 9 мм, тоест калибъра на Макаров. Но не е ясно какъв е пистолет все още. Това е крайно притеснително, че може да се вкара в затвора огнестрелно оръжие. Това оръжие явно е престояло известно време, поне няколко дни, някъде скрито на територията на затвора. И в един момент, по-точно онзи ден, този затворник го е взел със себе си и е тръгнал всъщност към изхода на затвора. Това е крайно притеснително. Разбира се, добре подготвено може би бягство. Според мен много добре подготвено бягство. Както чисто организационно, така и психологически. Тези хора с автомобила, които са ги чакали отвън, а вероятно има и елементи от организацията, за които все още не сме наясно. Самото обстоятелство, че от момента на бягството до сега няма никаква положителна информация, поне аз не знам, може би показва и, че след автомобила също имало някакви елементи на организация. Знаем, че от днес има нов временен шеф на главната дирекция изпълнение на наказанията, Васил Младинов. Знаем, че неотдавна срещу него имаше поне така информация, че е бил осъден за неща, които, докато е било в системата на МВР, Столична дирекция на вътрешните работи. Как се стигна до неговото назначаване? Кой го предложи? Формално предложението за назначаване на главен директор на главна дирекция изпълнение на наказанията е мое. Господин Миладинов е на титулярната длъжност заместник главен директор на главна дирекция охрана. Моите съображения да го предложа са били в това, че аз съм доволен от неговата работа като заместник главен директор на главна дирекция охрана. Що се отнася до другите неща, там според мен има повече слухове, недомлъвки и неизяснени неща, отколкото факти.